Добре дошли в Fastlane Ultima Token, вашата лична финансова революция. В последните два видеоклипа научихме, че Ultima Token е изключително рядък, поради което има огромен потенциал за поскъпване и че можете да си осигурите част от печалбата чрез разделен пакет. Но до кога можете да се възползвате от този проект? Не се ли разпределя последният жетон в някакъв момент? Тогава какво? Добър въпрос, а отговорът е още по-добър. Докато имате своите сплитове, ще се възползвате от разпределенията и то заради невероятно добре конструирания интелигентен договор. Никой от нашето поколение няма да доживее деня, в който ще бъде раздаден последният жетон Ultima. Помнете, че всяка година броят на издадените жетони се намалява наполовина, докато се стигне до там, че на ден ще се разпространява само по един жетон. По този начин последният жетон ще бъде отключен в годината на годината на годината. Прави Ultima Token интересен не само за вас, но и за вашите деца и дори за техните деца. Това е така, защото можете лесно да предадете дяловете, така че някой друг да се възползва и да получи частите от Ultima Token. Съществува и допълнителен механизъм, който позволява определен процент от токените да се връщат обратно в пула за ликвидност при всяка транзакция, което гарантира, че предлагането на токени се попълва. Хубавото е, че това не са нови допълнителни токени, а токени, които вече са били разпределени веднъж и се връщат обратно в пула, когато някой ги продаде. Защото, както вече знаем, максималният брой е ограничен до 100 000 токена. Това е неотменимо. Така че, ако искате да навлезете по-дълбоко в проекта Ultima Token, да разгледате различните пакети за разделяне и да увеличите потенциала за вас и вашето семейство, свържете се с лицето, което ви е изпратило тези видеоклипове, за да получите връзка за нашия подробен уебинар. В този уебинар ще разгледаме всички везни, не оставяме камък върху камък и ви обясняваме проекта във всичките му аспекти, като не оставяме нито един въпрос без отговор. Изберете бъдеще с по-малко ограничения и повече възможности. Изберете жетон.